L-Track България, представител на американския бранд Caterpillar, е с богата гама машини, подходящи и за земеделието. Телескопичните товарачи безспорно са хит при зърнопроизводителите в България последните 5 години. Доказателство за това е постоянния ръст в продажбите на този продукт. От тази гама L-Track предлага 4 модела Caterpillar, предназначени за агросектора. Те могат да бъдат оборудвани с различни двигатели, мощност от 100, 124 и 142 конски сили. L-Track предлага и богата гама мини-челни товарачи, компактни и колесни товарачи, нисък и среден клас. Всички модели колесни челни товарачи от текущата К серия, както и от бъдещата М, могат да бъдат оборудвани с удължени рамена, с хидравличен бързосменник, с трета хидравлична линия, покриващи абсолютно всички изисквания за приложение в сектор земеделие. За работа при най-тежки условия L-Track също има решение – специален челен товарач. Всички машини стандартно могат да бъдат оборудвани с специализирани кофи, вилици и гребки за различни дейности.